И здравейте, потребители на YouTube, аз съм ВалБГ и днес снимаме нова поредица на Minecraft Survival. Преди малко направих света, не беше пред вас, не знам защо просто. Аз преди да направих света и той беше, как да ви го кажа, беше да се оцелявам извън кадъра, но сега съм го реших да снимам и ето ме. И сега играем. Но си ми го правим. Защото заедно с дървета има много монстри вечерта. Защото навсякъде е сянка от дървета. Тук можем да живеем. А хора, тук живеем. Построим голем проект сега. Ох, малко ми бъгвали, не знам. Защото съм до спална. Може би. Не знам. Аре! Ма нерви. Аз ви ще го чупя. Болата. Почнахме. Така само да се правя с главницата. Готово. Уи! Взехме дърво. След първо ще го направим. Ще окастрим малко дървета. Малко само да си направим каменни инструменти. Аре бе, един път да почне с него survival и ще стане така. Дори когато не снимам, се оправя. Сега почва. Къп. Малко така ще докато свикна. Докато си говорил да мисля. Около. Айрон ли видях? Да, намеря айрон съм нощ. О, фак. Няма. Сега ще малко камък. Аре бе. Много манери. Така. Сколко такова, не. Мислех, че се чупи два пъти. Два пъти такова. Няма да е излишен пола. Какво правя? Ако не сега да покупавам този скол айрон, са добре. Добре. Така. Събрахме код. Ако се питате защо се продължаваме хора, преди малко стана 10 часа, преди малко стана 8 часа. Ако реши да снимам, защото е специално, че съм навън, защото е пекнало слънце кев. Почти декември в слънце. Еба тяката. Bitch, I'm the boss. I'm the boss. Bitch, I'm the boss. Това не е хомът. Много малко ми стена. Аз не ще трябва много голям място. Това е много голям проект за сега. Ще го почнем, мисля. Но само трябва да сме хубаво местенце. Извън кадър малко може би ще покупая. Да. Извън кадър малко ще покупая за Iron.
на диаманти, ако намеря, ще почна веднага. Така. Събрахме някъде горе, долу, добро количество дърво. Колко? 69. Имаме. Тикви. Правим тикви с мляко. Кисело мляко. Те не са направили сега с базата и айрон, по-нагоре айтемите да кипат много бързо. И това е много яко, защото ако сложиш, например, до края на колкото се може по-нагоре слагаш на един ред и почваш да чупиш с 6-5 Diamond Brother, чупиш като, не знам, като някой муки. Това прасе. Скелетън. Да. Малко се някъде да такова да съставям печките, и да почваме с строежа да се разчистим местенци. Окей, вече алелуя. Убих козата Стив. Але. Много леви, накрая ще бърза компютъра. Долу клипове да стоят като пада надолу. Але, бе. Чакай, сега ще видим какво е. Това е продва, бе. Да е проблем, хора, аз съм на 16 чънка. Окей, найс, very nice. Сега май е по-добре. Сега е доста по-добре. Тук ще поставим печките. Печка. Да. Ще вземем тази храна. И с един кол. Правим така. Все малко да цъвнем кой. Уху. Ще има доста за следващия спор. Къде? Къде това? Къде? О, монстър. Могат да го чупим. Дали може да се просто изследват. Не, това просто. Ще има въглища, всичко да. Мисля след като си вземе то Сайран да слушам епизода. Започвам следващия. Сега да видим храната, че вече почти умрях.
Horror, dance, mamy już a ja chyba będzie, że cię epizod obserwować.